Три храни, които не трябва да ядеш никога, дори да ти дават пари за това. Първата храна, това е бялата захар или също така наричана още бялата смърт. Тя не само е изключително вредна за всички процеси в тялото ни, но е изключително пристрастяваща и ни кара да искаме още и още. Което означава, че хем ни вреди, хем ни кара да ядем още повече от нея. Втората храна, това са чипсове, снаксове и всякакви боклуци, в които няма абсолютно нищо естествено. В тях има всякакви химии, пристрастяващи вещества, като натриев глутамат и други, които ни карат да ядеме още и още от тях, пристрастяват ни, а същевременно изключително много вредят на нашето здраве. Третото, това са безалкохолните напитки, като кола, натурални сокове, студени чайчета. Те съдържат изключително много пристрастяващи вещества и същевременно ни дехидратират. И това ни кара да сме постоянно жадни и да искаме да приемаме още от тях. По този начин увреждат нашето тяло и също така се и пристрастяваме, като с горните две храни. Тези продукти не само изобщо не трябва да ги консумираме, но и не трябва изобщо да се свързват с думата храна, защото това не е храна, а това е отрова. Ако и ти смяташ, че тези неща изобщо не трябва да се наричат храна, напиши да в коментарите.